Добре дошли в новото ни YouTube видео. Днес ще ви покажем нова чанта, която ще заплени не само вас, но и околните. Синьо вълшебство. Така нарекохме тази ръчно плетена чантичка, изработена от имитация на кожа в преливащи цветове. Чантата може да се съчетае с прекрасни летни аутфити, подходящи за плажни партита, в градски летни излизания, с приятелка или спортен аутфит. Не се колебай, а поръчай на лично съобщение. Още днес и вземи нашето специално ценово предложение. Напиши в коментар думичката лято, а ние ще ти изпратим специално ценово предложение специално за тази чанта, а именно 10% отстъпка. Чудиш се, какви още предложения имаме? Няма проблем. Разгледай нашата Instagram, Facebook или TikTok страничка. Не забравяй да се абонираш за канала ни и да напишеш коментар за обещаната от нас отстъпка. Благодарим ти, че изгледа това видео до края.